Така, здравейте, приятели, аз съм Петър Стоянов и това ще е втори епизод на Криерата. Първо искам да кажа, по дяволите, не знам какво стана на YouTube ни с три клипа в първи епизод на Криерата, за това, че който го е гледал, сори, но няма да почна от начало, Криерата няма смисъл. В миналия епизод играхме срещу Rage Case, още не мога да му кажа името на този. И срещу големия каз в първична сила направихме дебют официално в федерация. Сега отново сме в третия уикенд в Superstars. И да започваме. О, мога да се бия с Шеймус. И още се биеме с Шеймус. Имаме мач с Шеймус. Така да бъде просто. И Пепи Стоянов, брат. И да, просто започваме. Но ето го и Келския воин. Шеймус. Шеймус. А как да започваме? Просто започваме. Тъй като един е коментирал със този канал, много мерси и Ильяна, мисля така се казва сега, много мерси ти даре за миналия епизод на Криерата, хаштаг бонус, е това, че ще има още един матч в Криерата. Това ще просто да започне. Сега уникално движение на Стоянов. Вторият българин в федерацията. Сега, о, какво тушване на Шеймус. Сега, това ще опит за ход за предаване. Ход за предаване, ще му щитове ръката. Петтянов на Шеймус. Не. Пак тушка. Добре. Надпочисване. Добре. Едно съпочисване за тебе. Шеймус. Каква трак браза. Направо го разцепите с трак браза. Това е страшно. Готови ли сте? Имаме едно сигнал. Ето го и него. Стоп. Исто на въжето. Добре, по някой път не се намразва тази игра. Но ето го и финишерни. Вижте. Наричам го български суплекс. Точно в Българи. Е суплекс, бейби. Мисля, че това няма също работа. На Шеймус. Затова, че ще скочим от третото въже. Не да не стане. И това е. Стигнахме! Брутален удар! Едно, две, три. Уникален матч. Вече сме на 26-то място. И минахме 27-ми. Окей. Нямам търпение да не останем шампиони и да направим просто добра кариера. Надявам се да го направим. Приятели. Време и за хаштаг бонус. Хаштаг бонус. Стискайте палци. Кой ли ще ни е претендента? Извинете, претендента. И къде ще се бием сега този уикенд? Това мисля, че е петия уикенд, ако не се лъжи, или четвъртия май беше. Окей, отново сме срещу този Рейнс Кейс, още не мога да му кажа името, просто трябва да кажа само. Чакай го лошо бързо.
Да видим кои са шампионите. Извинявам се за малко, ще махам това. Брок Леснер е шампион, тъй като говоря на федерацията. Брей Уайт е интерконтинентален шампион. О, Русев е все още шампион. Така. Надявам се това да не ми пречи. Сложи се и снимката ми, като на год. Да, гота. И започваме. Уейд Барет. Не знам какво направиха на тялото с него, защото Винс Макмен постъпва така с този добър. Добра супер звезда е, мисля, че е двукратен, е трикратен, интерконтинентален шампион. Като цяло, добри умения имаше. Скорта човек с моя, с мой син, с моя чистия. Не искам да гледам за този Rage Cage, още не мога да му кажа името, просто сори, не мога да му кажа името. Айде, бейби. Трябва да радва. А в следващия епизод със сигурност ще имаме много движение, просто трябва да си ги взема. Но за предаване, захват за предаване. Оу, на този Rage Cage пак не мога да му кажа някакво, ако е малко ще го мръдне. О, спасих го за между другото. А чичите да мисля, че са... Не, не са еднакви. О, уникално коляно. Моето е синьо, неговото е розово или ляво, или ляво, не знам. Каква унищожителна кайф, браво. О, право в черепа му. Вземе на коше. Вземе ти. Ето сега. Това беше уникално. Това беше уникално. Време за сигниджера. Сигниджера е добър, честно казано. О, направо с... Направо спортно даже каста с тези рамки. Готови. Време да поликнем. Като Джеф Харди. О, право в черепа на Rage Cage, абе просто забравете, няма да му кажа нещо. Просто това, как това. Но някакво така. Българския суплекс. Българския суплекс, бейби. Според мен няма да издържи толкова. Едно, две. Ай, бягай от тука това. Това копеле е силно. С толкова малко зарал, той ясно, че съм на него е зарал. Това е невероятно, честно. Той знае какво да прави. Той е мощен. Мощен е като майка си. Е, отново ли бе? Айде, стави, искам да направим нещо. Родното крак бързо. Аре, по-живо, не може ли... Кофето е наистина, че не може да се излезе от ринга. Това е кофето. Това беше брутално, брат. Това беше брутално. Просто край. Според мен няма да може да издържи толкова. Просто геймова. Знаете ли? За да не се появи повече пред очите ми, ще го контузи. Ето и как. Ето как ще го контузи аз. Така че да няма работа с мене. Не, няма да издържи толкова. Честно, не може да издържи толкова. Едно, две, три, да. Просто нямаше начин, нямаше начин. Останах от... О, ще отпадам. Ти имаме нов костюм, браво. 4 победи, 0 загуби и вече сме на 26-то място, да. Запазваме си реда. Вау, този клип стана около 10 минути. Това е може би най-дългия ми клип. Да видим следващата седмица къде ще сме.
къде ще се бием, дали ще с Магдон, дали ще в Първична сила. Абе, да, сванахте. Така. Само да зареди. Никога не ми е зареждал толкова бавно, хайде какво става. А, окей. О, Мейн Евен, да. Срещу... Да, ще видите просто следващия епизод. Следващата седмица не забравяйте Мейн Евен да кажа за кариерата. Кариерата ще снима веднъж седмицата. Не знам защо, защото както знаете, седмицата качвам повече видеа, свързани с тече. Затова, че просто всеки понеделник ще има по един епизод от кариерата. Може би във вторник, може би утре ще кача нови епизод. Абе ще разберете за това, че... Надявам се този клип да ви е харесал, приятели. Дайте палец нагоре, абонирайте за канала. И... Да, знам, че в този клип звука беше много кофти. Но просто, сори, това е кариера, няма как да я върна назад. И да, до следващия път. Peace.